Казвам се Бандит. Казвам се Тина. Казвам се Блондин. Казвам се Рама. Казвам се Пакарка. Казвам се Лушай. Казвам се Мамия. Казвам се Жизев Джей. Казвам се Лудия Тот. Казвам се Нинджа Би. Казвам се Пиц Кейтъра. Казвам се Геми Хи. Казвам се Рушел. Казвам се Малък. Казвам се Пако. Казвам се Дези Ре. Казвам се Майдай. Казвам се Скинхед. Казвам се Тигър. Казвам се Мала Куч. Казвам се Шамър Фетамина. Казвам се Бесенсбър. Казвам се Бейби Бунг. Казвам се Бейби Джи. Казвам се Нула. Казвам се Сионка. Казвам се Никоя. Казвам се Чакаско Обача. Казвам се Чернизи. Казвам се Нула. Казвам се Щастни Карлос. Казвам се Дъщатина. Казвам се Чернизи. Казвам се Смратна. Казвам се Лукария. Казвам се Као. Говори на който иска да чуе. Така значи. Значи, говори на онзи, който знае как стоят нещата. Ти знаеш как стоят нещата. По очите ти го слушам и знам, че знаеш, така че кажи ми на мен, защото искам да знам. Кажи ми за местата, на които не съм ходила. Кажи ми за местата, на които ще ходя. Не ме занимавай, момиченце. Казах му, този град ми е прекалено малък. В този град нищо не става. Искам в този живот да видя малко фойерверки, ето това му казах. Нищо ново не ми казваш, нищо, което вече да не съм чувала. Обаче, разбираш ли, имам си не мъж, а кошмар, който ме следва навсякъде. Моля те, усещенце. Усещам дъха му по шията си, усещам погледа му по тила си, а той се млъкни. Никъде няма да ходиш. Какво си мислиш? Момиченце, кого баламосваш? А аз само го гледам и си мисля, ти на мен какъв си ми? Какъв си ми бил изобщо? Като че ли ми пука за теб? Като че ли каквото и да направиш за мен ще има значение? Като че ли ми е притрябвало? Момиченце! Не съм момиченце! Ти си момиченце! Това е! Не съм ти момиченце! Какво ми се правиш, все едно всичко знаеш? Познавам те, момиченце! Познавам те! Така както себе си познава! Какво се въобразяваш, момиченце? Никъде няма да ходиш! Не можеш да ме пипнеш! Така ли? Там, за където съм тръгнала, мили, ти никога няма да ме намериш. Мотвай! Как изглеждам, когато си отивам? Никъде не отиваш. Как изглеждам, когато си тръгвам от тебе, сладурче? Как ти изглеждам? Скъпа! Хващам автобус, за да измина хиляди километри. Виждам те. Спя. Виждам вените под кожата ти, виждам как сърцето ти бие. Спя. Като мъртвец. Сякаш съм изчезнала, а после се събуждам. На хиляда километри съм и се започва. Откъде си? Имаш ли при кого да преспиш? Искаш ли да останеш по нас? Искаш ли да пробваш малко от това? Искаш ли да пробваш? Само малко го пробвай, сладурче. Тая гадост си я пива. Нищо ново, знам я тази история. Ей, момиче! Ей, момиче! На теб говоря! Ей, момиче! На теб говоря! Да! На теб говоря! Имаш ли си име? Откъде си? Имаш ли къде да преспиш? Ей, момиче, на теб говоря! Няма друга на този свят, освен теб! Искаш ли да отседнеш у нас, момиче? Ей, момиче, да не си тръгнала! Опити от това! Искаш ли само малко? Пробай го! Да не си посмяла да си тръгнеш, докато ти говоря! Хайде, сладурче, така си я бива! Ей, момиче! Мамка му! Мамка му! Изглеждаш ми като човек, който знае как стоят нещата. Така че ще ти кажа как стоят нещата. Надрусала съм се, нали? И някакъв пич ми вика, откъде си? Хубаво. Иска да ме докосне, иска да влезе вътре в мен, иска да разбере всичко за мен. Иска да разбере откъде имам всички тези перези по хубавото ми телце. Казвам му колкото мога по-нежно. Забравям сладурче, пия от ръката на забравата. Забравям лица, забравям истории, забравям какво ли не. Докато спи, аз го пребърквам, направо го разцепвам, взимам му кинтите и лъскавия часовник му взимам, а после го гледам и си мисля,
Ти на мен какъв си ми? Какъв си ми бил изобщо? Мислиш си, че ще ти кажа истината? Мислиш, че наистина ще го направя? Да, сладурче, имам белези. Цялата съм белези. Обаче, разбираш ли, аз тази история всъщност не я знам. История няма, защото забравям! Не знам, тъпчо. Колко? Не знам. Много. Значи колко долу горе? Ето толкова. Горе-долу. Вярно? По 100 милиона милиарда. Е, това е много. Направо е страшно много. Аз те обичам заради съвършената ти прекрасност. Ами? Заради невероятната ти чиста душа. Ага. Аз пък те обичам, защото си един тъпчо. Вярно. Защото си един невероятен тъпчо. Ами. Защото си един невероятен, задръстен тъпчо. Обичам те. И аз те обичам. Обичам те наистина. Аз също тъпчо. Докато спиш, аз ти чета мислите. Легнали сме един до друг. Опряли сме череп в череп. Мозъците ни се сливат, стават като на сиямски близнаци. И аз ти смуча мислите и така направо от главата. Подмятам ги насам натам, пробвам ги на вкус. Ей, какви са на вкус? Готини! Ами! Сочни! Ами! Сочни плодове! Сочни плодове! Сочен нар, мозъчни сокове! О, каква гадост! Това е ароматът. Ключовият аромат. Ключов, а? Абсолютно ключов. О, сладурче, ти си адски забавен. Ами, забавляваш ли се? Да, забавлявам се. Щастлива ли си? Не знам. Прави ли те щастлива? Сигурно. Карам ли те да се чувстваш добре? Да, определено. Чувстваш ли се както никога до сега? Да, определено, както кажеш. За какво си мислиш в тази секунда? Не знам. За нищо. Хайде, де. Прочети ми мислите. Не, питам те. Аз пък ти казвам сериозно, прочети ми мислите. Питам те. Хайде, измочи ми мозъчните сокове. Питам те. Хайде, властелинът на мозъчните сокове. Сочни плодове, сочен нар. Махни мамка му. Добре, добре, окей, окей, виж сега. Гледай. Мисля си, че адски много ми приличаш на един, който познавах на времето в моя град. Леле, така и не можах да се отдалеча достатъчно. Не стигнаха хилядите километри, които ни разделяха. Това беше преди 1000 години. Приличаш на него. Говориш като него. Главата ти е сбъркана като неговата. Гледам него и все едно виждам теб. Обичам те, обичам те! Както кажеш. Обичам те наистина! Виж какво трябва да вървя. Почакай! Имам да се погрижа за куп неща, сладурче, трябва да си ходя. Не изчакай! Ще се видим, обещавам съвсем честно. Ще се видим. Какво подявалите? Мамка му!
си, че знаеш всичко за всичко. Мамка ми! Очаквам тук, скъпа. Всичко ще е наред. Дали, мила, всичко? Спокойно? Пълни глупости! Муквай! Ти муквай! Това е последния път, в който идвам с тебе да се друсаш и да не си мислиш, че се държавам да си отпиш! Видях, че е тук, знам, че... Ама вече не е там! Мамка му! По дяволите, няма го! Муквай! Стига си ми казвал да муквам! Знам, че е тук. Видях как го кашира. Видях го! Дяволите! Хайде да вървим, да тръгваме! Муквай! Дяволите, какво ти става? Да тръгваме! Дяволите, страх ме! Ето чудото! Казах ти, че е тук. Казах ти, мамка му. Добре! Хайде да вървим! Да тръгваме! Направо не мога да повярвам. Не ми пука, на мен е страх. Защото съм принцеса от приказките. От една супер яка приказка. И никога не ме е страх. Защото една принцеса винаги се измъква. Имало едно време една принцеса. И тя се влюбила в един мъж на име Роджер. Той Роджер бил много як. Бил първият мъж. И си мислил, че трябва да заживее с него до края на дните си. Само дето се оказало, че бил много духан. Слушал Пинк Флойд по цял ден на майка си Мазето. И постоянно бръщолева някакви глупости за края на света. Не стига това, а е пушил постоянно. Бил луд на тая тема. И затова принцесата решила, че ще си тръгне от него. После се запознава с едно момче на име Чини. Ама то Чини толкова як, затова тя си татуирала неговото на глезена си. И за тая работа изели 40 кинта. Той бил много симпатичен, обаче зъбите му били толкова кофти, пиел белина за кеф. Не толкова да го убие, а за да му направя зъбите сини. Той е човек на 19 години, а няма нито един зъб в устата си. И заради тая работа с зъбите, тя си тръгнала и от него. Накрая, един летец, дошъл от нищото и я спасил, избавил я от мъките й. Накрая тя седнала и си помислила. Та седнал съм и си помисля, сякаш все едно винаги съм била тук. Все едно съм част от нещо голямо, като цялото нощно небе. И изведнъж тъмнината ме обвива. И виждам аз едни светлини, едни звезди, толкова големи. Аз съм толкова близо от тях и се чудя откъде започват те и къде свършвам аз. Момиче, което се е влюбило в Бог! И това как този Бог?
също се влюбил в нея. Той толкова е обичал, че обещал да й даде каквото и да е на света. А тя му казала: искам да те видя. Искам да те видя с очите си. Искам да те видя такъв, какъвто си в действителност. А Бога ти казал: желай си нещо друго, каквото и да е, каквото и да е на света. Но тя не искала нищо друго. Затова той изпълнил желанието си. И когато го видяла, тя видяла, че той целият е от огън, ярък като самото слънце. И когато докоснала лицето му, изгоряла. Какво? Какво гледаш? Не стой там като пън, защото не си пън. Кажи нещо, по дяволите! Толкова си мила. Толкова си изящна. Толкова си изящна. Ще поводея. Виж какво. Ти си жената. Ти си моята кралица. Ти си дамата на сърцето ми. Спести си ги, защото знам колко струват. Какво трябва да направя, за да накара моето момиче да се усмихне? Каква любовна песен да изпея? Каква вълшебна дума да изрека, за да я накарам да се обърне към мен, както цветето към светлината? Виж какво! Няма да си играя с теб. Къде са ми нещата? Мила моя, мога да ти предложа само любов. Нищо толкова дълбоко, нито толкова особено. Любовта е просто любов. Обикновена, като обувка. Мили мои, на мен обувки не ми трябват. А какво ще кажеш да ти дам сърцето си? Сърцето си? Това ли ми каза току-що? Да, имам огромно, месесто сърце. Какво повече можеш да искаш от един мъж? Ами, пробай, например, широко екранен телевизор. Пробай, например, джипче роки или почивка на плажа на Майами и слънцето, и палмите, и белия пясък, и океана толкова син, че виждаш всяка шибана рибка в него. И не някакъв въшлив мотел, а луксозен апартамент, първа класа от началото до края. Само толкова ли искаш от мен? О, не, не, мили! Хищ не е само това, чуй ме! Искам любов, любов, любов! Какво ти става, по дяволите? Ей, момиче, през колко газо си трябва да мина, за да стигна до теб? Боли ме! Точно така! По-добре си върви, че ще те спукна двое и ще те убия! Любов, дрън, дрън! Не ми е трябвало твоята любов, ще ти кажа какво ми трябва. Честно. Толкова бяло, че не ми стигна до края на света. Искам собствена планина от сняг. Само аз да я знам къде е. Покатеря ли се? Да изчезна. Да се загубя сред толкова сняг, колкото и не съм сънувала. Мили! Мили, стой! Къде? Къде? Къде отиваш? Чакай, извинявай! Обичам те! Обичам те! Обичам те! Моля те, мили, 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 мили! Мили? Да? Обичаш ли ме? Да. Да, нали? Да. Да, да. Тогава ми кажи, мишка, къде са ми нещата? На мен можеш да разчиташ. По-късно. Кажи ми сега. Ще ти кажа по-късно. Не, кажи ми сега. Какво? Къде са ми нещата? Къде по дяволите са ми нещата? Кажи ми сега, мамка му, сега. Мамка ти, нали ме обичаш, а? Аха. Колко ме обичаш? Знаеш колко, защо питаш?
Кажи го с устата си, кажи го! Цялото си сърце! Какво би направил за мен? Всичко знаеш го! Тогава ми кажи къде са ми нещата. Ако ме обичаш. Историите, които тя ми разказваше, прошепваше ни от тайни. Преди да се родя, дори преди да имам спомен. Историята на едно момиче, което се превърна в едно. Историята на едно момиче, което се превърна в звезда. Историята на едно момиче, което се влюбил в един бог. И това както умряло и прекусило реката на забравата. И повече не се върнало. И как някакъв странник от другата страна чул това момиче да пее песен. Някаква песен. Дъжна песен. Някаква дъжна, любовна, самотна песен. Обичам те, като дъжен фон. Толкова срано, че си красиво. Ти си пиян. Ето по такъв начин те обичам. Израз. Пиши ти любовна песен. Седей ти я пише с кръв, като клетва. Дай да си пускаш кръв за мен, хич не дей. Заклявам се да пукна, ако не стане. Ще ти спечеля сърцето отново, кълна се. Мили, аз съм безсърдечна, не го ли схвана вече? Обичам те, като гореща треска. Обичам те, като трънен венец. Обичам те, като гладен лъв. Откажи се, тъпчо! Все едно, че винаги от вечни времена съм те обичал. Все едно, те познавам от друг живот. Ами? Все едно, че в един друг живот ние сме били свързани. Имената ни бяха други. Ние бяхме други хора тогава. Имахме различни съдби, различни животи. Но ти ме познаваше. И аз познавах теб. И се влюбихме. И се оженихме. И така нататък. И после аз съм умряла. Не, не, вижте, си умряла. За тебе съм умряла, Изрод! А ти си отиде за малко, имаш нужда от малко пространство, от такива неща, нали се сещаш? Но ще си дойдеш, момиче, знам, че ще си дойдеш. Умрях, мили. Отидох в Ада. Там е новият ми адрес. Ще ми идваш ли на гости в Ада, мили? Ще те върна обратно. Имам новина за теб. Аз не искам да се връщам. Аз знам, че това не е вярно. Това е моят живот. Точно тук. И ти нито знаеш какво аз искам, нито не знаеш мен. Ще те спася. Да, бе, в мечтите ти. Ще те последвам до края на земята, до отвъдното. Наистина нямам време за това. А почакай! Трябва да си вървя, махам се. А какво? Почакай! Нямам време за това, нямам време за теб. Изчакай, какво подявайте ти, какво толкова имаш да правиш? О, и аз се свиня кълбо и умри. А пък сега защо? Ти защо винаги се правиш на толкова важна с мен? Казах умри, умри, Изрод! Това е за всички любени хора. Това е за всички кълъпчета.
които са загубили своята любов. Ще ви кажа нещо, което трябва да запомните от мен. Ако обичаш някого, пусни го да си отиде. Ако той те обича, ще се върне със сигурност. Просто трябва да изчакаш. Мила, ти не искаш да кажеш това. Аз знам, че не искаш. Чуваш ли ме, момиче? Ще те спася. Ще те спася. Ще ти спася. Ще го спася, ще го спася. Ще ти извадя задника от огъня. Момиче, чуваш ли ме, момиче? Къде по дяволите отиваш, момиче? Куто. Мамка. Някога обичах едно момиче. Обичах я повече от парите, повече от гордостта, повече от собствения си нещастен живот. Обичах я, а тя избяга. И където и да ходех, срещах хиляди момичета, които можеха да са на нейно място. Прегръщах ги, гледах се в очите им, питах ги: ти ли си момичето, което търся? Ти ли си тя? Тя да не е влязла в твоята кожа. Скъпа! Скъпа, знам, че това си ти! Не смей да се обръщаш. Скъпа! Скъпа, познавам усещането от дъха ти по врата ми. Познавам погледа ти, познавам теб, зная всичко за теб! Познаваше ме едно време. Вече не ме познаваш. Колко ми липсваше, момиче. Толкова те обичам. Никога не съм спирал да те обичам, нито за секунда. Искам да те погледна! Да не си се обърнал. Или какво? Какво ще ми направиш? Ще превърна сърцето ти в камък, заклевам се. Искам да видя лицето ти. И да ме видиш, няма да ме познаеш. Скъпа, не говори така, върни си при мен. Все още можем да започнем от начало, ще поправим всичко! Няма да се връщам при теб. Скъпа, моля те. С теб никъде няма да ходя. Какво ми говориш? Ти си един лош сън, от който още се опитвам да се събудя. Ето това ти казвам. Разбиваш ми сърцето, скъпа. Да не си се обърнал. Или какво? Какво ще ми направиш? Да не си се обърнал. Или какво, кукло? Какво ще ми сториш, което не си ми сторила? Ще те разкъсам на парчета. Така ли? Ще пръсна душата ти на късчета. Добре тогава, давай! Давай, така значи стоят нещата. Скъпа, ти никога няма да избягаш от мен. Ако си мислиш, че няма да успея, само се обърни и ще видиш. Казвам се, изчезна. Мир.